И здравейте хора, сега ще играем Poppy Playtime Chapter 1 и да видим се колко е страшна тази игра. И често да кажа, ще скипна на този трейлър, защото съм играл тази игра. И ако някой го е страх и не може да търпи от страшни неща, да пропусне този клип. Защото... Но се абонирай все пак. Да, не се лазикаме. И ударете един лайк, ако ви харесва. На влака! Знам какво да полежи. Зелено, розово, жълто, червено. Това е кода. Там има влак, който е в същия цвят. Така сега взема. Той просто има памет в мозъка и това. Така е. Ето го и компа, клавиатурата му. Е там горе е компа. Най-доброто. Скипнах трейлъра. Ето я и синята ръка. Тук ще прави рекорди. Това е дрим на Poppy Playtime. Така си е, така си е. И може да клякате също. И да скачате. Ръцете ми. Сега ще видите то приятел. И сега ще тръгнем тук. И ще изчезне. Няма да изчезне. Но сега ще изчезне. Не казвай на хората. Тук влизаме. Да затворим. Дани не е геймър, като играеш тази игра съм насрал. Така е. От страх. Дани, ако гледаш това видео, се абонирай мулата. Да. И виж. Имаш доста голям фен, който гледа всичките видеа. Двамата сме ти фенове. Аз гледам всичките видеа още от когато... Още от когато бяхме на 4 години, почнахме да ги гледаме. Да, и аз не съм на смет. Аз не мисля. Пък ние сега сме на 9. Това са 5 години. Обчай, че такова бърках малко. После сме купили с нови ръце. Бързо. Аз го направих. Видео. Да, верно. И го ява. Каква тъпотия. Обаче тук не може да отидете. Те знам защо. Ние си викахме да че за Chapter 2. То ни в крази имаме червената. Тук беше ръката му, как който не е видял. Гален коридор. Изобщо ли не е страх? Нищо няма. Аз гледам страшни филми и не му е страх. Обаче от... Най-много не е страх от джъмпскерове. Поне в тази игра няма. Да. И тази игра не е много страшна. Да, само дето тъмните коридори малко. Той вече взима червената ръка. Да, Там е Хъги-Логи. Не, още го няма. Още го няма. Оп. Как се правеше? Оп. Тудо. Там вече радът. Ще го стигна ли? Есть. Айде. Пишите долу в коментар. Горе някъде имаше. Ще намеря ли всичките, защото ако не ги намеря, това видео ще приключи. Най-вероятно. Оп. Снимал с 4 минути. Жълто. Аз за първи път правя клип. Оня клип с един футбол. Не знам дали още даже сте ме гледали. Беше... аз го стримах, защото един мой приятел го беше стримал и аз го пратих. Си го взех. Този футбол. Да. Крис Петров също е участвал. Крис. Аз съм вратар Яшин. Вратаря съм аз с жълтото горище на Адидас. Ето го Хъги-Логи. Това вече го видите. Ето го Хъги-Логи там. И сега е изчезнал. Само да ви кажа, ако играете Poppy Playtime,
може да се качите на кашоните и да отидете там вътре и да паднете в бялото Измерение. измерение на Poppy Или Playtime. по-скоро бъга на Poppy. На... И ето го дрима на Poppy Playtime. Ето го. И хора, мисля това видео да приключи, защото взех вечерната ръка, както виждате. Като взема, обещавам ви хора, който е гледал в момента, благодаря за цялото видео, че сте ви гледали, на който го е правил. Утре ще отворим тук и ще видим и ще Продължим продължим цялата игра. Да, така че, чао от мен.